Слизам от автобуса, където беше супер готино, кожените седалки, шампанско, топличко и гледам някакъв полигон по средата на нищото и викам, ей сега ще се опитат да ни стъжнат живота. Но аз нямам страх от нищо, нищо ме пресня. Давайте ги насам всичките препятствия, ще ги изям. Казвам се Радослав Желещев, на 36 години от град Сливен. От 5 години живея с жена ми и двете ми деца в град Сан Антонио и Биза. Искам да ви покажа едно от моите любими места на острова. Аз съм ресторантьор, бизнесмен и предприемач. От Слънчев бряг на 23 години бях повишен като управител. И не защото те искаха да ме повишат, аз просто казах и заявих, аз съм готов за управител. След това напуснах и реших да си отворя мой собствен бар на Пампоро. Там за първи път почнах да готвя в професионална кухня, защото готвача ми на нова година с 80 човека резервация ме остави и си тръгна. И трябваше аз да вляза да готвя. Миналото лято отворих заведение в Сан Антонио, на улица Кай де Пол. Заведението се казваше Моля Ла Оля. Ето, това е. Ресторант се казваше Моля Ла Оля. И идеята беше сърф бар. Всичко в него беше направено, се едно си на плажа. На първия ден, в който имахме достатъчно работа, вече почва сезона, така да кажем, сервитьора и готвача видяха малко повече напрежение и се сбиха. Готвачката си тръгна. От днеска за утре трябваше да вляза да готва. После сервитьорите единия си тръгна, трябваше да сервирам, трябваше да съм барман. Просто бяха 20 часа на ден, 4 месеца. Просто в един момент си казах, по-хубаво спокойствие, отколкото да се мъча пак сам. И го затворих. Аз съм много амбициозен и пробивен човек, още от малък. Купих си апартамент в Ибиза, извиках майстор да ми лепи плочките, като ми казаха някаква цифра, ми обявиха извънземна, викам не, това е невъзможно, аз сам си налипа. Гледах 2 видеа точно и сам се научих да си липа плочките. Просто аз не казвам не, за мен не съществува не мога. Щом е нещо, което някой може да го прави, аз мога да го правя също. В Hell's Kitchen влизам не само да покажа кулинарни умения, но покажа и лидерство и че всичко с малка организация може да се свърши както трябва. Хората, които имат много голяма заявка, че са с много големи техници, много големи готвачи, първо да видим дали издържате напрежение. Много хора казват, аз съм работил в такава среда. Да, ама ти идваш в някакъв фенси ресторант в Англия, където никой не ти дава зор. Никой. Ето ти в Слънчев бряг, където аз съм отварял 7 заведения на първа вечеря, където никой не знае нищо, какво се случва. Много са кефа, когато съм по-добър от другите. Това ми прави супер голям кеф и винаги съм се стремял да съм по-добър. Влизам в стаята и трябва да грабна погледите, иначе не става. При мен нещата не върват. Ще ги затапвам всеки ден, че ги гона наред всичките. Който не ме слуша, да си ходи. Аз мога да работя и сам и винаги съм го казвал. Аз мога и сам да изкарам, когато трябва да изкарам и ще се блъскам до края, ако трябва, но няма да търпа хора да ми провалят работата или да ми пречат или така нататък. И не само на мене, но на всички хора, които сме там в екипа. Аз как да съм финализър? Аз съм идвам да победа. Не съм пътувал 20 000 км, тук 2500 км да дойде да ме изгонят на първия път. Аз съм победител, идвам да победа. Цял живот съм, с който се занимавал, винаги съм стигал до край и винаги съм бил победител. И сега в Hell's Kitchen пак ще бъда победител.